О, между 720 и 1080 има много разлика. Де да можех аз да я видя? Тъжно. Ако ти се оправят очите, някога. Ако реши да си направя операция и да гледам как ми режат вътре в окото, докато ми я правят, да. Какво ще гледаме? Майк ти. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното издание на реакция на животни. Предният път гледахме всякакви видове животни, защото изобщо не беше планирано, но така се получи. На вас взе, че ви хареса и затова правят тази втора част, която е специална с кучета и котки. Та долу в описанието може да напишете, съответно ако желаете да гледате и трета част, с какви животни искате да бъде тя. И разбира се, ако искате изобщо да има такава трета част, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така днес от 16:00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Така че не изпускайте днешния стрим, линк към него може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане! Какво прави това, брат? Не знам. Мисля, че ще изсере. Ей, Турбо има късъщото куче! Сега ще го разкъса, нали? Господи. Сега някой пощелон ще носи пощата и ще... Точно да е? Бля-бля-бля! Това би направил ти, ако си куче. Нямаше само на почтата, щях и на леглото ти на всичко. Леле майко. Котката има уплах от битбокс, брат. Не бе, виж, пана ритъм. Какво се опитва да направи? А, да вземе! А, топката и потопа. Айде! Подхлъзна се. Какво не е наред с това куче? Това куче 100% е на психиатър в момента. Това ли е, о май? А, не, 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 това ще убие през нощта. Bad. Good? Bad. Лошо? Good? Добро. Bad. Good boy? Bad boy. Добре. Oh, а що ние не можем да си мърдаме ушите, бе, брат? Могат някои хора могат. Е, много малко хора могат. Не, това е колата, котката ти открадна телефон. А, май не беше котка. Смисъл, котка беше ли, но не беше дома. Брат, езика му е като желе. Harness is not working well with Mr. Damien. Hey, buddy. Котка с кишка, да, те така правят. Вцепеняват се. Да се направи така на твоето куче. Не, това е монстъра, когато се радва, когато види, че му е дошла заплатата. Това ще съм аз, ако дойда да спя в твоето легло, защото си нисък. Ще ми стърчат краката и така. Няма да те пусна да спиш в моето легло. Аз и не бих искал. Ще хванам въшки. Че, това с гащи ли е? Да, пелени. Редовният номер на котките. Ама се държи! А, добре, успя да се измъкне. Помогнете ми! Помогнете ми, искам навън! Аз съм принцеса затворена в кула. О, бебето ще излезе от кошарата, маме. Това е все едно са хванали някой престъпник и се опитва да се измъкне, брат. Леле, ей това най-мразия, като кучето ми започва да го прави сутрин. Знаеш какво става? Аз още не съм се събудил, баба ми го пуска в стаята. И точно след 5 секунди застава на вратата и... Иска да излезе, брат!
Тут... Защо изне... не го жаде просто като стане? Не, защото тя го оставя при мен, защото излиза. И няма никой у нас. Е, тя да го пусне във вашата градинка и да си тръгва на където си тръгва. Да си... Тия дни е студено навън, няма как да го остави. Гери го, бе! Това е супер досадно. Мале, да си пита да си пробие път пръста клото, бе. Да! С това темпо ще успее! Какво прави това куче, бе, брат? Нещо се е притеснило ми изглежда. А котка или куче трябва да, защото се държи като котка? Ми... Е, само там ще се... А. Айде, не, няма пускай да ти умопи цялата къща, бе. На това му е жега. Да, определено. Или иска да си измие това отдолу. Това е най-неудобната поза за спане. Айде! Още малко! Ей! Дай! Дай! Само от зара почва турква. Удри, удри! Удри, удри! Малко мило. Айде, ето това е истински затвор за него. Остай, бър... Това ще го взима, бър! О, яде си детето. Не, другата котка му държеше мишката, брат! Видях. А това куче е седнало. Виждам. Какво не е наред с него? Шмял! О, не. Е, това е направо за респект към животните. Кифленско куче! Какво прави това куче, бе? А! О! Това Дарт Вейдър ли трябва, бе? Кво? Да. Айде, си ловиме рибки. А! Атака от засада! Леле, това не е добре. Майко! Пребиз! Занесе малко! А, по-мо има на гъзда. Нещо му се е лепнало. Яш. Страх го е! Не? Паразит, бягай! Да. А, не, как го подмята! А, не там! Ей! Кога да си обърнеш туалетната ли, бе, брат? Ай, не, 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 и си закара плочките! Да, да, успех да се събереш! Майко! Нещо въобще би омага влезе. Това е когато кучето си обича колибата. Между другото, моето куче, старото, беше научено да спи в колибата и не искаше да му я махаме. А, та котка има устни като на човек, бе. What? Та езика и бе. А, това верно е езика. Кво правиш, бе? Знаеш какво прави това? Засилва се за тръшване като в кеча. Нали, от едното въже на другото въже. Аз ако бях куче, ще разпрашиш. Не беше шо? Оле, бе, не. А то е отчаян на Йорма. Мале, това трябва да го пром на моята котка, брат. Оле. Оле. Уа! Какво? Котуй. О, мога. Това е... Вода ли храна? Вода е. Натиска го обаче, кой е страх и бяга. Де бе, за това е направено това. Айде, рибка. Ооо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 ooooo
Това гимнастика ли трябва да е? А, седна си! Виж къде му е едната лапа. Да. А. Това трябва, не трябва ли котка да го прави всъщност? Това просто си взяде цялото това е. Защо е толкова ниско? А защо кучето яде туалетна хартия? И защо? Дори не е до туалетната чиния. Ще ти зям, батко! Това ма е татко, не батко. Опа, я влизай ре вътре, влизи, влизи! Влизай бе! Глед пузата му заха! Това кучето ли го прави? Да. What? Какво не е наред с тебе? Айде да поспим. Не, няма да спиш. Не, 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 няма да спиш. Не, ядат ли го? А тая котка, бе. Леле, сериозно? Толкова ли обичате тая котка, бе? Мале, мале, те я изкъпаха, брат! Ииу! Скачай! Скачай, ще те хвана! Давай! Мале! По принцип, много кучета не биха скочили. Когато котката яде сладолед и замръзне мозък. Това ще тръгне да пикае след малко. Не, няма, те са умните, не пикат. Защо бе, брат? Как се кажеш? Кално паня ли си вземаш? Куче, бе. Аз не бих галил такова куче, брат. Малко е уче, не ли си? Вау, колко ненормални животни има само. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!